И здравейте хора, в днескашното видео, както сте видяли от заглавието и от името, и от заглавието и от тъмнила, обърках се, извинявам се, ще си показвам скиновете в Brawl Stars. И сега искам да ви обявя, че на 35 последователя, които след само 8 последователя, ако още 8 от вас ме последват, ще има нещо голямо, което не е правилно за сега в България в Brawl Stars. Така, ударете, абонирайте се, ако искате да видите какво е това. Още в следващия клип, който ще кача, може би, когато направим тия 35 последователя, надявам се да е до една седмица. Цъкнете лайкче на този клип, последвайте ме в TikTok, вече няма, защото изтрихме канала в TikTok, там последвайте ме тук в YouTube, нали, да видите какво е, харесате това видео, влезте, харесайте ми всичките шортове, които има в канала, и нека да продължаваме напред с скиновете. И така хора, аз нямам чак толкова скинове, но малко или много ще имам, защото все пак съм, може да се каже, OG, играем от 2019 в началото. Така че да. Имам и клан, който иска да влиза. Ще ви го покажа сега, преди да започнем с скиновете. Ето, който иска да влиза в клана, Brawl сектор, приемаме всички над 1000 купи, така че който иска да влиза. Мегапик, както виждате, няма, така че просто влизайте да седим да се забавляваме вътре. Така, сега ще започнем с скиновете. Добре. Така, започваме с скиновете, само да скролна до каталога. Добре. Започваме с с Rare скиновете, които са 37 от 62. Така, нека да започнем сега с скиновете. 8-bit Classic. Него го имам от 3-4 години, купих си го за 30 джема. Още преди 3-4 години си го купих. Мистер Пи го имам от година-2, може би там някъде. То скин го имам от година-2. И това е един от първите ми скинове в играта. Един от първите скинове в играта, който си купих или ми се падна. И аз не се сещам вече, защото мина да са 4-5 години от тогава. 5-6 години са минали от тогава. То Едгар ми се падна от някакъв стар дроп, както и Гъс. От повечето скинове са ми се паднали от някакви стар дропа, може би. Поне тия трите са ми се паднали 100%. За ето не съм сигурен дали ми се е паднал, но може и да съм го купил. Не съм сигурен дали съм го купил. Може да съм купил, но и аз не знам дали съм купил. Ето съм сигурен, че ми се паднал от Dead боксовете, които имаше преди месец някъде или седмица няколко. Ето също ми се падна от Star Drop. Ето то също ми се падна Star Drop. То е също. Повечето скинове, които имам, са ми се паднали от някакви Star Drop-ове. Не вярвам да съм си купил някой скин. Смисъл, аз джима нямам за скинове. Не вярвам да съм купил някой скин, освен някой преди да съм купил преди години. Така, Драко Долг. Той ми се падна. Елф Анджело. Той също ми се падна. Ето господин Джиня Кенжи. Просто ме мърза очите в момента. Това е просто му към Джиня Кенжи на този скин. Си го купих преди няколко седмици, когато отворих Кенжи. То също си го купих, това си го спомням, то също си го купих.
Без да искам се го купих това наистина, без да искам беше GeForce Janet. То Гоблин карал ми се падна от стар дроп още преди няколко месеца. Ето съм се купил през 2000 и аз не съм казал, че някъде пише ли? Не, няма да пише коя не съм се купил. Не пише. Чакай па да се върна на рер скиновете. Този скин съм го купил от 2020, 2019, там някъде съм го купил от 19-та, края началото на 20-та. Там някъде. Макс си го купих, когато отворих самия Макс, който го отворих при година някъде. Ето бъс си го купих, както и си го купих може би преди 3, 4, 5 месеца. Там някъде и аз не знам. Абе, преди лятото си го купих някъде, когато играта беше нашумяла отново. Много нашумяла имам предвид. Това би съм се купил преди няколко години. Той си го купил, когато взех Леон, който също взех преди да пуснат. Не преди да пуснат, преди лято пак. И него си купих тогава. Пък той Маск Спайк го имам отдавна от... аз не знам колко години. Той също го имам няколко години. Колта е също един от първите ми скинове в играта. Един от първите ми скинове. Нита също. То скина Нита също е един от първите. Тая Pink Piper си я взех с ония лилавите точки, забравих името в момента. Спомняш, това е единствения скин, който взех с тия лилави точки. Което означава, че е нещо голямо за мен, нали? Пък той Корделиус. То Корделиус гъбката. И аз не знам откъде му. Най-вероятно ми се е паднал. Най-вероятно. То ретро Нани си го купих, защото исках някакъв скин на Нани. И аз не знам защо. Имах джемове. Тук с колата същата работа. Просто отдавна съм си ги взел. Тия скинове така повече, зато и не се спомням защо съм ги взимал повечето. Сам. То сам ми се падна. Както и то. Сандито си го купих. Сандито си спомням, че си я купих. Тая Тара ми е много отдавна. Много ми е отдавна тая Тара. Тая Тара. Тук спомняш Боб, аз изобщо не играех. Ама имам скин. Нали? Имам си. Нека да се нямам. Добре, със сервер скиновете май съм вече към края вече. Той също докъде бях стигнал до... тук. Да, към края съм. Стю го имам от и неговото дана. Тоски ми се падна, той се го взел, когато го пуснаха. Той ми се падна от дедбоксовете, както и той. Пък този... И него съм го купил явно без да искам отдавна. Добре, сега продължаваме към супер рейр скиновете, които са 25 от 100. Така, започваме с първия скин, който може би играчите от 2020 насам, от играчите до 2020 го знаят, може би хората, които са играли 2020-та игра, защото Supercell тогава ставаше на 10 години. Тогава добавиха и Brawl Pass-а, защото преди това Brawl Pass нямаше, играхме, отваряхме кутийки просто. И тогава добавиха той King Bull. Барберен King Bull за 10 годишната и ми го дадаха на всички безплатно. Така. Ето скин
кеф, мама не знам откъде съм го пакнал изобщо. И той не знам да съм честен, не знам откъде съм го взел. Ел Примо. Елрудо Примо. Значи този скин още като беше с джемове. 2021 някъде. 2021. Аз имам 150 джема някъде. И ме трябваха де факто още 20 да си купя Brawl Pass. И аз тогава си го купих този скин, защото викам и виж го какъв е як и си го купих просто. Пък този скин между другото май струваше пари преди. Не се сещам. Ето гъс май не се падна. А не, спечелих челенджа и го взех. То гъс направих победите там. Не снимах тогава клип, като го играех. И аз знам, що. Тая съм я купил. Сега като видях Хок Райдър карал, се сетих колко ме отдавна този скин. Дори забравих, че съществуват някои от тия скини, от което ви говоря в момента. Забравих, че съществуват. То карал, примерно, забравих, че съществува. Ти знам, ама бях забравил, че то карал съществува, човек не се шегувам. Добре, така продължаваме към Маршал Ръвс. Маршал Ръвс. Не знам, най-вероятно ми се е паднал от някой бокс, още тогава имаше бокса, като го пуснах в този скин. Пък той Мистер Пи... И аз не знам. Аз съм много скина на Мистер Пи обаче. Като и аз не знам къде ги имам. Пък той Мистер Крабстик. Господин Рак, демек. То господин Рак... Лятото бях влезнал един път в играта. Там взех кръсти кеш. Защото аз тогава не я играех, просто влезнах един път. Взех няколко хиляди кръсти кеш там, безплатно ми ги даде. Безплатно ми ги даде и аз не отказвам, нали? Няма да ги откажа. И таковата. И взех, че го купих. С един хайпърчарч, един 10 стар дроп. Ей, тоя, може би хората от 2000 и... Коя го бяха тези скинове, човек? С Едгар, когато го пуснаха. Някой може да ми напише долу коментарите, коя го напише. Май беше 2019, когато пуснаха тия Ето скин и Едгар, когато ги пуснаха. Някой му ми пише кога беше, защото аз не се сещам. Забрал съм вече коя го беше, когато ги пуснаха тези скинове. Защото колко път съм изпървал, почва съм да съм забравил вече. Май вече съм към края на супер реар скиновете. Така. Ей, тук се го спомням. Най-накрая бях събрал джем. Купих си Brawl Pass с Аш. Дори не стигнах до 30 тиар да взема Аш. Дори не стигнах 30 тиар. Просто взех скина. Много закефех, но после спрях да играя играта. Просто... Ясно, просто спрях да играя играта. Пък тук за шелето, но най-добре се спомням, защото го взех за ден този скин на шеле, защото както знаете, аз съм фен на ПСЖ и просто отдавна го искам този скин, имам го от други профили, но това го нямам. И затова си го купих онзи ден. Пък той си го купих, защото исках някакъв готин скин на Едгар. А пък този го имам още преди да го модернизира, да го кажем. Не знам как се такова самата дума.
В смисъл имаше друг дизайн този скин и сега го поправих, аз го имам още със стария дизайн. Ето този скин, който ви говорех от 2019, 20 и аз знам от кога е. Този скин ми се пада между другото от дроп. Както и тия повечето скинове са ми се паднали от дропове. Този също ми се падна. Този също. Този се купих. Този спомням, че си го купих през миналата година се го купих, да. Този също се купих, както и този. А зомби би, откъде беше, бе? Бокс ли ми се беше паднала зомби би? От какво беше? И аз се сещам. Май имаше турнир за нея и аз го взех на турнира. Сега отиваме към 11-те епика. След има 2 митика, 1 Hypercharge и 0 Legendary. Смятайте, хора, нямам нито един Legendary скин. Добре. Чакай. Ето е Byron the White. Ето ми се падна от ранкета. Още на първия месец след като го пуснах ранкета ми се падна този скин на Byron. А той е карал. Не знам. Трябва да казвам изобщо откъде е. И кога съм го взел. Той карал е много стар скин. Неговата реплика, но този скин е много стар. С малко, като ви покажа всички скинове, всички епик скинове, ще ви кажа от коя е точно, както и с колата и другите. Ще ви кажа от коя са точно, само да приключим тук с тия. И така казах ви вече за него. Продължаваме към Classic Dynamite. Хора, извинявам се, че малко ми лагва играта. Classic Dynamite, който го взех и аз се сещам кога. Не се сещам. Ще ги видим след малко, ще ви кажа кога съм ги взел. Той ми се падна, както и този. Продължаваме. И това всички знаят къде е, може би. Когато когато маха боксовете. Бяха пуснали там едни фри боксове, не се сещам май за китайската нова година беше една година, не се сещам коя, но за китайската нова година беше. И просто имаше този скин безплатен и аз го взех оттам. Пък този скин ми се падна онзи ден от Demon Star Drop. Се падна онзи ден. И този рекорд съм сигурен, че също е стар, но и аз се сещам така. Той е реплика, падна ми се, както и този. Той го взех от яйцата, които имаше при няколко месеца. И това са всичките ми FX скинове. Имаме 2 митик скина. Hot Shelly, който ми се падна от 3 дедбокса, които пуснаха преди 10-те. Пък той е Squadbuster Shelly, който имаше като комюнити евент и го минахме и просто го даде безплатно на всички. Legendary скинове нямам, както виждате. Нямам нито Legendary скин. Аз мисля, че поне един имам, но явно нямам нито един. Имам един Hypercharge скин, който е именно Godzilla Buzz, който също е от евента с яйцата. Да също коя на са тия скина на Рико, там на Cold. Порушим на Cold. Защото днес не искам да коя на бяха тия. Дали ще пише? Не. Чакай малко. Къде беше?
Добре, то код не пишат кога е. То също не пише. Що така, бе? Що не пише на коя мъсти, бе? Добре, надявам дай на майка трябва да пише вече. Къде ми е дай на майка и Брок. Брок, да видим тук имаш ли някой такъв скин? Ти да не знам в коя година е. Брок. Май нямам. Ето. Old School Брок 2020 е Old School Брока. Дай на майка. Който от 2021 година. Тай сега да видим Рикото. Рико. Рико, къде е Рико? Рико ще е надолу сега, нали? Къде то е? Ето. Не пише година на този скин, но това трябва да пише година. 2020. Пък за Карал. Карал да ви кажа и той от коя година е. Ето. Скина. 2019 е това. Просто не пише. И добре хора, това ще първо това видео. Абонирайте се за канала, харесайте го това видео. Последвайте ме, ако искате, нали, да видите какво ще е голямото нещо на 35 последователя. Може да влезете също в моя клан в играта Brawl Sector. Приемаме всички, които искат да влезнат вътре и... Айде.